됐지요. 그러니까 자 이거 첫째 Сега момент. Да. 그것도 밀리에 Да. 자 첫째 첫째 Тогава Господ каза на Ной: влез ти и цялото ти семейство в ковчега, защото в това поколение тебе видях праведен пред мене. Вземи си по 7 от всички чисти животни, мъжки и женските им, а от нечистите животни по 2, мъжки и женските им. Също и от въздушните птици по 7, мъжки и женски, за да запазиш от тях разплод по лицето на цялата земя. Защото още 7 дни и аз ще направя да вали дъжд по земята 40 дни и 40 нощи и ще изстреля от лицето на земята всичко живо, което съм създал. И Ной извърши всичко според както му заповяда Господ. 아멘. 할렐루야. Алелуя. 보지 스스로의 치부 이 시라. Амин. 아멘. Амин. 본이 스레스다 체레스스로부터 아멘. 엇거부려 체레스스로부터 Амин. 본이 레크바 이니 어스보다바 체레스스로부터 아멘. 아멘. Амин. 그래서 째맞다 노아의 홍수 심판 Съдът на потопа при Ной. 봤더니 때 Съдът на потопа при Ной. 아마도 노아의 홍수 이전에는 두 종류의 사람이 있었던 것 같아요. Вероятно, преди потопа на Ной е имало два вида хора. 체격이 보통의 사람과 2배 이상 되는 거인이 존재했던 것 같습니다. Хора с обикновено телосложение и гиганти, които били два пъти по-големи. 거인들은 주로 질서와 치안을 담당하는 경찰 같은 역할을 했던 것 같습니다. Изглежда, че гигантите са изпълнявали ролята на пазителя на реда и сигурността, подобно на полиция. 지금은 거인들을 찾아볼 수 없지만 개미들 세계에서는 볼 수가 있어요. Днес не можем да намерим гиганти, но в света на мравките можем да видим подобна структура. 개미들 세계에서는 일만 하는 일개미가 있고 또 치안을 담당하는 병정이 В света 있습니다. на мравките има работнички, които само работят, и бойни, които пазят реда. 병정 개미는 숫자가 많지 않지만 일개미에 비해 체격이 3배 이상 더 크다. Бойните са малко на брой, но са повече от 3 пъти по-големи от работнически. 그런 것처럼 홍수 이전 시대에는 네피림이라는 거인들이 있었어요. По същия начин, сред хората преди потопа е имало гиганти, наречени Нефлим. 이 네피림들은 주로 감독이 되어서 치안과 질서를 관리하는 그런 일을 했다는 거예요. Гигантите вероятно са били надзорници, които са поддържали реда и сигурността. 근데 거인들이 힘이 있다 보니까 자기들이 좋아하는 모든 여자로 아내로 삼았다는 것입니다. Но когато гигантите получили сила и власт, те взимали за жени всички, които им харесвали. 그 결과 윤리가 무너지고 사회 질서가 깨어지게 됐다. В резултат на това моралът се разпаднал и обществения ред бил разрушен. 하나님께서 이에서 인간 세상이 너무 타락하고 부패한 것을 보시고 Бог видя от небето, че човешкият свят е станал твърде покварен и развратен. 탄식하시며 인간 만드신 것을 후회하시고 Той въздъхна и съжали, че е създал човека. 결국 다 진멸하기로 И 결정하셨다. накрая реши да унищожи всичко. 그래서 우리는 삶에서 힘의 논리가 작동하고 있지 않는지 자신을 돌아봐야 합니다. Затова трябва да се запитаме дали в нашия живот не действа логиката на силата. 내가 가진 힘과 지위와 재능을 하나님이 기뻐하시는 방식으로 사용하고 있는가? Използвам ли силата, позицията и собствените си по начин, който е угоден на Бога? 혹시 내가 하고 싶은 대로 하면서 하나님을 불편해하지 않는가? Или живея така, както аз искам,
без да се съобразявам с Бога. 오늘 말씀을 통해서 자신의 삶을 점검해 봐야 되겠습니다. Днес, чрез това слово, трябва да прегледаме живота си. 아멘. Амин. 자, първо нека заедно 3-4. Това Господ каза на Ной: влез ти и цялото ти семейство в ковчега, защото в това поколение тебе видя праведен пред мене. 방주는 배가 아니죠. Ковчегът е различен от кораб. 배는 어디든지 이동할 수 있는 구조로 만들어졌어요. Корабът е създаден така, че да може да се движи навсякъде. 방주는 히브리어로 테마라고 하는데 그냥 상자입니다. Но ковчегът на еврейски теба с проста кутия. 배는 스스로 파도를 헤치고 원하는 방향으로 얼마든지 갈 수 있는 기계 장치가 되어 있어요. Корабът може сам да разсича вълните и да се движи в желанието посока чрез механизми. 그러나 방주는 그저 바람 부는 대로 물결 치는 대로 가는 그런 상자에 Но 불과해요. ковчегът е проста кутия, която се носи според вятъра и вълните. 방주의 운명은 사람이 어떻게 할 수 있는 것이 아니라 하나님의 손에 달려 있다는 거죠. Затова съдбата на ковчега не зависи се от човека, а изцяло от Божията ръка. 하나님이 일으키시는 바람과 파도의 방향을 따라서 움직이도록 그렇게 Бог го направи така, че да се движи според вятъра и вълните, които Той изпраща. 그래서 우리 인생도 내가 조종하러 가지 말고 하나님께 맡길 때 안전합니다. Затова и нашия живот е безопасен, когато не се опитваме да го управляваме сами, а го поверим на Бога. 아멘. 지금 내 삶에서 하나님께 맡기지 못해 불안해하는 영역은 무엇인가? Коя област от живота ми днес все още не мога да поверя на Бога и затова изпитвам страх. 오늘 하나님은 그것을 내려놓아라. 내가 인도하겠다. Днес показва, остави го, аз сте те Божа. 아멘. Амин. 있습니까? Вярвате ли това? 아멘. 오늘 하나님은 여기 이 세대 앞에서 노아의 의로움을 보셨다. Бог каза, че е видял справедливостта на Ной. Бог каза, че видял праведността на Ной в това поколение. 하나님이 노아를 선택하시고 구원하신 것은 노아가 의로웠다는 거예요. Причината Бог да избере и спаси Ной беше неговата праведност. 노아에게 죄가 하나도 없었다는 말이 아니에요. Това не означава, че Ной нямаше никакъв грях. 그 세대의 사람들에 비해서 비교적으로 노아가 의로웠다는 거예요. Че в сравнение с хората от неговото поколение, той беше по-праведен. 그래서 예수 믿는 사람들은 최소한 이 세대 사람들보다 의로워야 Затова вярващите трябва поне да бъдат по-праведни от хората на този свят. 세상 사람들과 똑같거나 비슷하면 구원을 보장받을 수 Ако 없어요. живеем точно като света, не можем да бъдем уверени в спасението. 예수 믿는 우리가 절대적으로 안전한 의인은 아니라 할지라도 Въпреки че ние, които вярваме в Исус, не сме абсолютно праведни хора. 범사의 세상 사람들과 다르게 의롭게 정직하게 성실하게 살아야 한다는 거죠. Но ние трябва да живеем праведно, честно и вярно във всичко, за разлика от хората на света. 하나님은 완벽한 사람을 찾지 않으시고 순종하는 사람을 찾으세요. Бог не търси съвършени хора, а хора, които му се покоряват. 나는 말씀을 아는 사람인가 말씀대로 행하는 사람인가 Аз човек, който само знае словото ли съм, или човек, който го изпълнява. 내 신앙이 지식으로만 머물러 있지 않는가? Дали вярата ми е останала само знание? 이번 주에 내가 실제로 순종해야 할 말씀 한 가지는 무엇이 있을까요? Кое е едно нещо, на което трябва да се покоря тази седмица? 하나님 보실 때 나는 이 시대 속에서 구별된 의로움을 가지고 Как ме вижда Бог, имам ли отделена праведност в това поколение? 자신의 모습을 살펴보는 지혜가 있기를 축복합니다. Нека Бог ни даде мъдрост да изпитваме себе си. 아멘. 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 Амин.
풋돌에 있죠. Три, четири, Вземите по 7 от всички чисти животни, мъжки и женските им, а от нечистите животни по 2, мъжки и женските им. Също и от въздушните птици по 7, мъжки и женски, за да запазиш от тях разплод по лицето на цялата земя. Амин. 아멘. 정결한 짐승이란 사람이 식용으로 먹을 수 있을 정도를 의미하는 거예요. Чистите животни означава животни, които човек може да използва за храна. 물론 홍수 전에는 아예 동물은 먹지 못했어요. Разбира се, преди потопа хората не са яли месо. 홍수 후에 육식을 허용했던 것이죠. Но след потопа Бог позволява на човека да яде месо. 이것은 홍수로 인해서 동물계와 식물계의 많은 종이 멸종했다는 것을 의미하는 Това 것입니다. означава, че поради потопа много видове животни и растения са изчезнали. 식물계는 씨앗이 있는 식물만 홍수에서도 살아남았을 것이고 От растенията са оцелели само онези, които имат семена. 방주에 들어간 동물들만 남아서 지면에 번식할 수 И 있습니다. само животните, които са били в ковчега, са останали живи и са се размножили по земята. 스티옵의 четири, Защото още 7 дни и аз ще направя да вали дъжд по земята, 40 дни и 40 нощи, и ще изтребя от лицето на земята всичко живо, което съм създал. И Ной извърши всичко, според както му заповяда Господ. 아멘. 7일 동안에 모든 동물의 2쌍과 새의 7쌍을 방주에 넣어라. През тези 7 дни Ной трябва се да събере всички животни по двойки и птиците по 7 чипта и да ги въведе в ковчега. 아마도 홍수 전에는 동물들이 노아의 말을 잘 들었던 것 같습니다. Вероятно, преди потопа животните са се подчинявали на гласа на Ной. 노아가 동물들 부르면 꼬리를 흔들면서 방주 안으로 들어갔던 것 Когато 같아요. Ной ги е викал, те са идвали и са влизали в ковчега. 그렇지 않으면 어떻게 600세 된 노인이 동물들을 잡으러 다닐 수 있겠습니까? Иначе, как един 600 годишен човек би могъл да обикаля и да хваща животни? 그때 아마 노아가 부르는 대로 오지 않는 동물이나 새들도 있었을 거예요. Вероятно е имало животни и птици, които не са откликнали на гласа му. 그때 순종한 동물만 살아남고 거부한 종은 멸절을 당했다. Само онези, които са се подчинили, са оцелели, а непокорните са изчезнали. 그처럼 지금도 하나님의 부르심에 순종하는 사람만 구원의 방주에 들어가는 И 거예요. днес само онези, които се покоряват на Божията призив, влиза в ковчега на спасението. 아멘. 그렇다고 나는 하나님의 부르심에 민감한가 아니면 내 고집대로 사는가? Ако е така, аз човек, който окликва ли съм, или човек, който се противи? 예배의 부르심, 회개의 부르심, 성교의 부르심 앞에서 나는 어떤 반응을 Как 보이는가? реагирам на призива към поклонение, към покаяние, към служение? 하나님이 나를 부르실 때 나는 오는 사람인가? 거부하는 Когато 사람인가? Бог ме призовава, аз идвам ли или отказвам? 자기 뜻과 고집을 내려놓고 순종한 사람에게 하나님의 은혜가 임한다. Божията благодат идва върху онези, които оставя своята воля и се покорява. 아멘. 아멘. 그리고 하나님이 맹하신 대로 행하는 사람을 의인이라고 부르셨다는 И 거예요. човек, който върши това, което Бог заповяда, е наречен праведен. 믿음이란 말만 믿습니다 하면 안 되고 말씀대로 행하는 것이 믿음이라는 거예요. Вярата не е само да казваме вярваме, а да живеем според Божието Слово. 그래서 아멘. 말씀대로 행함이 없는 것은 믿음이 아니라 그냥 지식이. Вяра без послушание е просто знание, а не истинска вяра. 노아가 행했기 때문에 그가 의인이라는 이름을 얻게 되었다. Ной беше
наречен праведен, защото изпълни това, което Бог му каза. 그 결과 그 가족이 홍수의 새로운 시대를 여는 조상이 되었던 И за това неговото семейство стана родоначальник на новия свят след потопа. 이제 재앙으로 가득한 홍수 이전의 시대는 끝나고 Епохата преди потопа, изпълнена с грях, приключи. 노아는 홍수 이후에 새 시대를 맞이하기 위해서 말씀대로 행했다는 거예요. Ной чрез послушание влезе в новата епоха след потопа. 지금 우리는 홍수 이후의 시대에 태어나서 살고 И 있습니다. ние днес живеем в епохата след потопа. 근데 이 시대는 우리가 아는 것처럼 너무 타락하고 악한 세상이 되었다. Но този свят отново станал много покварен и зъл. 이제 곧 그리스도가 재림하시고 Скоро Исус ще се върне 또 세상을 심판하심으로 타락한 시대가 и да съди 끝이 света и да сложи край на тази 그 покварена 후에 епоха. 천년왕국의 새 시대가 열리게 След това ще започне новата епоха на хилядолетното царство. 아마 지금까지는 전혀 다른 상상도 할 수 없는 새로운 시대가 Това ще бъде свят напълно различен от всичко, което познаваме. 노아가 새 시대를 준비했듯이 Както Ной се подготви за новата епоха, 우리도 또한 주님의 재림을 항상 준비해. така и ние трябва да се подготвим за второто присъствие на Господа. 아멘. 그래서 우리가 선택해. И ние трябва да изберем. 하나님 말씀에 순종하며 주님의 재림을 준비할 것인가? Ще се покорим ли на Божието Слово и ще се подготвим за Неговото 아니면 присъствие? 자신의 탐욕과 정욕을 위해서 세상을 따라 살 것인가? Или ще живеем според своите страсти и желания, следвайки света? 그리고 나는 하나님 앞에서 죄를 어떻게 다루고 있는가? Как се отнасям към греха пред Бога? 죄를 방치하는 삶이 아니라 즉시 회개하는 삶을 살고 있는가? Живеят ли живот, който оставя греха да се натрупа, или живот на незабавно покаяние? 할렐루야. 스티옵의 세스트의 세대들이 А Ной беше на 600 години, когато земята стана от водата. И поради водите от потопа в ковчега влязаха Ной, синовете му, жена му и следите му с него. 노아의 가족 8명이 방주에 들어갔습니다. 8 членото семейство на Ной влязоха в ковчега. 그리고 모든 짐승과 새들과 땅에 기는 것들의 2상씩 방주에 И 들어갔습니다. те сложили по 2 чифта от всеки звяр, птица и пълзящо животно в ковчега. 하나님이 명하신 대로 실행을 마치자 여호와께서 방주문을 탁 닫아버렸어요. Когато Ной изпълни всичко, което Бог му заповядал, веднага Господ затвори вратата на ковчега. 그해 2월 17일에 대홍수가 시작되었습니다. На 17-тия ден от втория месец започна големия потоп. 그리고 땅 지하에서 샘이 터지면서 물이 솟아오르기 시작했다. Изворите на земните дървини се разтвориха и водата започна да извира отдолу. 우리가 이 지구를 보면 사실 지구에 물이 너무 많아요. Когато погледнем земята, виждаме, че на нея има твърдо 너무 много 많은 вода. 땅이 바다에 잠겨 있다는 것이죠. Голяма част от сушата е покрита от океана. 그래서 사람들이 살아갈 땅이 적다 보니까 생존을 위한 전쟁이 지금 멈추지 않는 거예요. Понеже земята за живеене е малко, хората непрекъснато воюват за оцеляване. 지금 태양계 안에는 화성과 목성의 궤도 사이에 소행성대가 있습니다. Между орбитите на Марс и Юпитер има астероиден пояс. 큰 별 하나가 있었는데 그것이 파괴돼서 수천 개의 파편이 Това е 됐어요. голяма звезда, която е била унищожена и се е превърнала в стотици милиони фрагменти.
최근 학자들을 측정하기를 노아 홍수 때 그 벨이 파괴되면서 Някои учени предполагат, че по време на потопа тази планета се е разрушила. 수많은 파편이 궁창에 있는 물층을 파괴하고 Безброй фрагменти бяха разрушили водните слои на небесния 우리 свод. 지구의 쏟아짐으로 대홍수가 시작됐다는 거예요. Когато безбройни количества вода се изляха върху земята, това се превърна в голям потоп. 그리고 파편이 지구와 충돌하면서 땅이 갈라지고 대륙도 나누어지게 И 하는 фактът, 거예요. че фрагменти са се облъскали с земята, разделяйки сушата и я на континенти. 그 다음 상황. 아, 여기 야, 달살인데 보세요. 달살. Погледнете между Луна. 누나 이쪽 건 우리가 야구? 지구에서 볼 수 있는 Ляво, 안이고 когато ние виждаме картата, 이쪽 것은 달의 뒷면이에요. 우리가 볼 수 없어요. Луна, зад Луна, и затова ние не можем да видим, не можем да гледаме. 그러니까 D가 돌이 많이 맞은 거예요. Зад значи много камени ударени, там, разрушени. 그래서 뒷면을 볼 곳이 없어요. И 하나 돌이 зад 많이 не 맞은. може, просто 다행히 우리가 보는 것은 뭐야, щастието ние 발로베로 виждаме 그런 как 거였어요. ляво просто сега карта ни exactне, да? 그리고 우리 지구도 많이 얻어맞은 것이죠. 얼마나 많이 맞았겠습니까, 우리 지구가. Земята столько как разрушена. 자, 그리고 40일간 반나탄에서 물이 쏟아졌다. И вода се излива се от небето денем и нощем в продължение на 40 дни. 지하에서 쏟아오르면서 지구의 가장 높은 산까지 И 물에 водата 담겨 извира се и от земните дълбини, докато дори най-високите планини бяха покрити. 자, 스티움에 17 до 20. 그래, 40 дни продължи потопът на земята. И водите придойдоха и повдигнаха ковчега, и той се издигна над земята. Водите се усилваха и прииждаха много на земята. Така ковчега се носеше по повърхността на водите. Водите се усилваха твърде много на земята, така че бяха покрити всички високи планини, намиращи се по цялото небе. 15 лакти по-горе от тях се издигнаха водите и планините бяха покрити. 자, 15규비에서 7m 50cm 정도 돼요. 15 лактия се приблизително 7 метра и 50 сантиметра. 물이 가장 높은 산을 듣고도 7m 5cm 높이로 올라가. Водата се издигна на височина от 7 метра и 50 сантиметра, покривайки дори най-високите планини. 그러니까 아예 지구 전체가 100% 물에 잠겨서 물 외에는 보이는 것이 전혀 Цялата земя беше напълно потопена в вода, така че не се виждаше нищо освен вода. 이것은 하나님께서 정말 모든 생물을 진멸시키기로 Това означава, че Бог наистина беше решен да унищожи всички живи същества. 할렐루야. 하나님이 사랑의 하나님이시지만 Бог е любов, но 그분의 의는 정말 무섭다. неговата правда е 할렐루야. страшно. 자, 드바이스의 뻘을 21. 그래, 그래. И всяка твар, която се движеше по земята, умря. Птици, добитък, зверове, всички животни, които пълзят по земята и всеки човек. 하늘 날아가는 새일지라도 날개를 접고 쉬어야 합니다. Дори птиця, летяща в небето, трябва да съгъне крилата си и да си 쉬지 почине. 않고 먹지 않고 계속해서 40 이상 날아다니는 새는 없어요. Няма птица, която да може да лети непрекъснато повече от 40 дни, без да почива или да се храни. 결국 땅에 사는 모든 생물이 물에 잠겨
죽게 되었고 Крайна сметка, всички живи същества на сушата били потопени в вода и умрели. 물에 빠지는 그 소용돌이의 사체들이 깊은 바다에 파묻혀서 석유가 되었던 И 것이고 когато водата се отръпна, труповете бяха погревани в дълбокото море от бихра и превърнати в петрол. 또 나무들이 한 곳에 파묻혀서 석탄이 되었던 И 것이고 мъртвите дървета са били погребани от едно място, за да се превърнат в въглища. 파묻힐 때는 뭐 대충 몇 미터 아래 묻혀서 석유도 석탄도 되지 않아요. Дори когато заровени, ако заровени на около няколко метра под повърхността, няма да се превърне в петрол или въглища. 최소 50m 땅속에 묻혀야 석유도 되고 석탄도 된다. Само когато са погребани поне на 50 метра под земята, те се превръщат в петрол или въглища. 사체가 석유로 바뀌려면은 높은 열과 눌리는 무게가 있어야 돼. За да се превърне едно тяло в нефт, са необходими огромна топлина и силно налягане. 섞거나 부패되는 환경에서는 석유가 되지 않는다. В среда, където има разлагане и смесване, нефт не се образува. 사체가 흙의 무게에 눌리고 마그마의 열에 녹여야 석탄. Тялото трябва да бъде притиснато от тежестта на земята и разтопено от топлината на магмата, за да стане нефт. 그래서 주로 보면 석유가 많이 나오는 지역은 깊은 바다입니다. Затова нефтът най-често се намира в дълбоките морски области. 그리고 중동 지역에 석유가 많이 나오는 이유가 있어요. Има причина в Близкия изток да има толкова много нефт. 하나님께서 동물들을 사체를 사막 깊은 곳에 묻고 모래를 다 덮어버리는 거예요. Бог е погребал телата на животните и дълбоко по пустинята и да ги покрил с пясък. 그래서 석유 시추공으로 땅을 뚫고 들어가면은 Така че ако пребиете в земята с нефтен кладенец, 땅 속에 갇혀있던 가스가 터져 나올 때 오류도 함께 하늘로 치솟게 됩니다. които са били затворени вътре, избухнат и заедно с тях изригват суров нефт. 그래서 사실 석유는 노아 홍수 때 동물의 사체가 한 곳에 묻힌 결과. Затова нефтът всъщност е резултат от телата на животните, погребани по време на потопа на Ной. 특히 중동 지역에서 석유가 많이 발견되는 이유가 있어요. Особено много нефт има в Близкия изток поради една причина. 그곳에 에덴 동산이 있었다는 거예요. Там се намирала Едемската градина. 에덴 동산을 중심으로 수많은 사람들이 도시를 형성하면서 그곳에서 살았다는 거예요. Около нея хората са изграждали градове и са живеели големи общности. 그래서 그 지역에서 석유가 많이 나와요. Ето, защо в този регион е излязъл много петрол. 석유 성분을 분석해 보면은 동물 호르몬, 사람 호르몬이 막 섞여 있다는 거예요. Анализът на състава на нефта показва, че в него има смесени животински и човешки хормони. 이것을 보고 환경 호르몬이라 그렇게 Това 말해요. се нарича екологичен хормон. 그래서 사람이 석유 화학제품을 많이 쓰면 어떤 문제가 생기느냐? Когато хората използват много нефтопродукти, възникват проблеми. 환경 호르몬에 노출되어서 남성이 여성화 되고 여성이 Поради хормоните на околната среда, мъжете се феминизират, а жените се маскулинизират.
남성과 여성의 생식기를 두 가지를 가지고 태어나는 사람도 너무 많다는 거예요. Също така има твърде много хора, родени както с мъжки, така и с женски репродуктивни органи. 오늘날 이것이 심각한 문제예요, 사실. Това е Иначе 심각한 문제다. много сериозен проблем в сегашно време. 현재 바다 180m 아래에는 평평한 땅인 대륙봉이 있는데 В момента има континентален шелф с равнинен характер на 180 метра под морето. 그곳에서 홍수전에 사람들이 이제 경작하면서 살던 땅이 Това е земята, на която хората са живеели и обработвали преди потопа. 구글 어스 같은 지도 사이트에 들어가서 바다 대륙봉을 살펴보면 Ако разгледате континенталния шелф чрез карта като Google Earth, 수많은 건축물과 잘 만들어진 닦여진 길의 흔적을 발견할 수가 있어요. можете да видите след от постройки и добре оформени пътища. 그래서 중요한 것은 이러한 대륙봉 석유, 석탄, 화석이 대홍수가 있었다는 증거물이라. Важното е континенталния шелф, нефт, въглищата и фосилите са доказателство за големия потоп. 화석에는 뭐 나무 화석, 또 물고기 화석, 조개 화석이 많이 발견됩니다. Сред фосилите често се намират камените, дървета, риби и миди. 그냥 죽어서는 뭐 석탄도 안 되고 저 그냥 죽어서 썩으면은 석탄도 안 되고 석유도 안 돼요. Ако едно дърво просто умре и изгние, то не може да стане нито въглище, нито фосил. 물고기나 조개나 그냥 죽으면 물고기 밥이 되지 화석이 될 수가 없어요. Ако риба или мида умре, естествено, тя става храна за други риба. 화석이 되려면 Или може да се не може да се вкаменява. 화석이 되려면 천지 대격변이 일어나야 За да се образува фосил, трябва да настъпи огромна геоложка катастрофа. 자, 50일 글라바 뻘어보셨죠? 드레 Тогава Бог си спомни за Ной и за всичко живо и за всички родител, който беше с него в ковчега. И Бог направи вятър да мине по земята и водите престанаха. Изворите на бездната и небесните отвори също се затвориха и дъждът от небето спря. Малко по малко водите се оттеглиха от земята и след 150 дни водите започнаха да намаляват. А на 17-тия ден от 7-я месец ковчегът заседна върху Араратските планини. Водите намаляваха непрестанно до 10-тият месец и на първият ден от 10-тият месец върховете на планините се показаха. 비가 40일 만에 그치고 지구를 덮은 물이 150일 동안 그대로 있었다는 거예요. Дъждът спря след 40 дни. Но водата, която покрива се земята, остана още 150 дни. 그때 하나님이 바람을 일으키자 물이 밀려가면서 땅이 드러나게 И когато Бог изпрати вятър, водата започна да се отдръпва и сушата се появи. 우리가 바람 부는 날에 빨래를 걸면 빨리 바라는 것을 볼 수가 있습니다. Когато вятърът духа, водата се изпарява по-бързо, както дрехите изсъхват по-бързо на вятъра. 그것은 바람에 의해서 물이 밀려가기 때문에 그래요. Това е, защото водата се изтлъсква от вятъра. 바람이 불면 물이 말려서 수증기가 되어서 하늘로 올라가 구름이 되는 것이죠. Когато вятърът духа, водата изсъхна, превръща се в пара, изига се в небето и се превръща в облаци. 바다에서는 햇빛에 바닷물이 증발하여 하늘로 올라가는 것을 볼 수가 있어요. В морето можем да видим как слънцето изпарява водата и тя се изига нагоре.
수증기가 뭉쳐서 구름이 되어 떠돌다가 Водната пара кондензира, образувайки облаци и се носи наоколо. 높은 산을 만나면 기압차가 발생을 합니다. И когато срещне висока планина и възникне разлика в атмосферното налягане. 그러면 비가 되거나 눈이 돼서 땅에 부러지게 됩니다. Тя се превръща в дъжд или сняг и се разпръсква по земята. 이런 조선 운동을 일으키는 것이 다 바람이 한다는 것입니다. Тези атмосферни процеси се задвижват от вятъра. 그러나 산이 없는 지역은 기압차가 없어서 구름이 그냥 지나가 В 버려요. райони без планини обаче няма разлика в налягането, така че облаците просто преминават. 그래서 비를 뿌리지 못해서 사막화가 지나가. И за това в такива места често настъпва пустиняване. 7월 17일에 방주가 아라산에 머물렀습니다. На 17 юли ковчегът спря на планината Арарат. 물이 점점 감하면서 10월 1일에 산봉우리가 보였다는 С 거예요. постепенното отстъпване на водата, планинските върхове станаха видими на 1 октомври. 노아가 방주의 창문을 열고 까마귀와 비둘기를 내어 보냈습니다. Ной отвори прозореца на ковчега и пусна гараван и глъб. 그러자 까마귀는 돌아오지 않았고 비둘기는 다시 돌아왔어요. Гараванът не се върна, но глъбът се върна обратно. 다시 7일이 지나서 비둘기를 내보냈더니 해질 무렵에 올리브 잎사귀를 И след 7 дни Ной отново пусна глъба и той се върна при вечер с маслинов лист в човката си. 또 7일 후에 다시 비둘기를 내보냈더니 다시는 돌아오지 않았구나. След още 7 дни Ной пусна глъба за третия път и той вече не се върна. 그때서야 땅이 많은 것을 알고 노아의 가족이 방주 문을 열고 나왔다는 거예요. Тогава Ной разбра, че земята е изсъхнала и семейството му излезе от ковчега. 노아의 나이 600년 2월 17일에 방주에 들어가서 문을 닫고 Ной влезе в ковчега на 600 години на 17-тия ден от втория месец. 601년 2월 27일 И излезе от ковчега на 601 година на 27 ден от втория месец. Точно след 1 година и 10 дни. 올해도 있었죠. Дълго, нали? 1년은 넘도록 повече 1 година. 얼마나 홍수가 물이 많았는지를 알 수가 있어요. Столько водата много беше и покрива земя. 스티업의 빛나이세 8 глава 15. 드레 Излизането от ковчега, тогава Бог говори на Ной. Излез от ковчега, ти, жена ти, синовете ти и жените им с тебе. Изведи със себе си всичко живо от всяка твар, която е с тебе, птици, добитък и всички животни, които пълзят по земята, за да се разплодяват по земята, да раждат и да се умножават по земята. 그렇게 해서 방주에서 나왔는데 가장 다급한 것이 뭡니까? Когато излязоха от ковчега, най-спешният въпрос беше какво ще ядат. 사람에게 가장 큰 문제는 무엇을 먹을까, 무엇을 입을까. Човек винаги се пита какво да яде и какво да пие. 근데 곡식이 있습니까? Няма се 채소나 과일이 зелено, 있습니까? няма се зеленчуци, няма се плодове. 그래서 하나님께서 생명을 위해서 육식을 затова 먹도록 허락했다. Бог позволи на човека да яде месо, за да може да оцелее. 할렐루야. Алелуя. 그래서 우리가 뭐 고기를 맛있게 드세요. Да, месо можем да ядем, 그러나 좋은 고기. но ядете и свирете хубави неща. 아멘. Амен. 몸에 안 좋은 고기도 있다 그 말이에요. Защото казвам, има хубави неща, има лоши неща. 할렐루야. 자, 드바이셋
Давайте се Три. И Ной издигна жертвеник на Господа и взе от всяко чисто животно и от всяка чиста птица и ги принесе за всеизгаряние на жертвеника. И Господ помири със сладко благоухание. И Господ каза: няма да проклинам вече земята заради човека, защото намеренията му са за зло още от младените му, нито ще поразя вече друг път всичко живо, както направи. 아멘. 아멘. 구원받은 사람의 첫 번째 반응은 하나님께 예배드리는 거예요. Първата реакция на спасения човек е да се поклони на Бога. 아멘. 아멘. 하나님이 나를 지켜주신 그 은혜 앞에서 나는 하나님께 예배드리는 삶을 살고 있는가? Живеят ли живот на поклонение в присъствието на благодата, с която Бог ме е 예배가 заситил? 내 삶의 중심인가 아니면 선택사항인가? Дали поклонението е центърът на моя живот или само опция? 내가 예수 믿어 구원받았다면 가장 먼저 예배를 회복. Ако съм спасен чрез Христос, първото, което трябва да възстановя е истинското поклонение. 아멘. 아멘. 그리고 사람은 어려서부터 생각이 악하다. Човек е зъл по природа още от детството си. 이것을 보고 언제라고 말합니다. Това се нарича първороден грях. 인간의 이 본능이 처음부터 악을 가지고 태어났다는 것을 우리가 이해를 해야 돼요. Човешката природа е грешна от самото начало. 할렐루야. 착한 사람 없어요. 착한 사람 없어요. Всички сме грешни. Така е. Истина. 착한 사람이 없다니까. Няма 도불이 처음인데 няма човек, няма добри хора. всички. 상대적으로 다른 사람과 비교해서 좀 더 착할 뿐이에요. Просто сравнение от други, но малко по-добри. 그래서 기회만 주어지면 언제든지 악을 행할 수 있어요. Когато му се даде възможност, човек може да извърши зло по всяко 그래서 време. 우리가 내 본성이 악하다는 것을 인정해야 돼. Затова трябва да признаем, че в нас има греховна природа. 아멘. Амин. 내 본성이 악하다는 걸 인정해야 돼. 인정. Греховна природа има. 그래야 우리가 시험에 들지 않아요. И ако познаем, осъзнаем, тогава не можем недоразумение. Няма да 내 има. 안에 죄성을 인정할 때 비로소 Когато човек признае своята греховност, тогава започва Божията благодат. 아멘. Амин. Амин. 우리는 내 마음의 악함을 어떻게 관리하고 Как 있는가? управлявам злото в сърцето си? 내 안의 악함을 다스리기 위해서 어떤 결단이 필요하다고 여러분 Какво 생각하십니까? решение трябва да взема, за да владея своята греховност? 자, 하나님 보실 때 태어날 때부터 인간의 생각이 악한 것을 보시고 어떻게 했습니까? Какво може да направи Бог за хората, чието мисли са зли от раждането? 하나님은 이런 악한 인간들 때문에 다시는 땅을 저주하거나 심판하지 Бог 않겠다. каза, че никога повече няма да проклина или съди земята заради такива зли хора. 악한 인간들 때문에 죄 없는 동물을 죽이는 일을 하지 않겠다. Той няма да убива невинни животни заради злите хора. 그러니까 인간 때문에 얼마나 많은 동물들이 죽었습니까? Как го направи 말고 인간들 때문에 동물들이 얼마나 많이 죽었어요. заради хора столько много убити как животни. 그래요. Умрели. заради хора. заради зли 그 хора. 동물들은 다 하나님 만드신 것인데 Как животни също Бог създаде. 인간들 때문에 다 한꺼번에 다 죽는 заради 거예요. хора, злите хора, те, да. 그래서 Да. И за това 이제는 인간들 때문에 동물을 죽이지 않겠다. и Бог каза, той няма да убива невинни животни заради злите хора. 대신에 어떻게 했습니까? Как го направи вместо това? 드바이스에 붙들어 있었지요. 드레. Докато съществува земята, сеитба и жътва, студ и горещина, лято и зима, ден и нощ няма да изчезнат. 다 이런
사계절의 변화를 위해서 사람들을 겸손하게 만드는 Чрез 것이죠. тези сезони промени Бог смирява човека. 할렐루야. Алелуя. 예, 사계절이 뚜렷한 나라 백성들은 주로 착하고 또 종교성이 있어요. Към народите, които живеят в страни с ясно изразени сезони, обикновено са по-трудолюбие и по-религиозни. 반면에 사계절이 없는 나라 사람들은 게으르고 А народите в тези сезони често стават лениви, груби и без духовност. 그리고 이런 극단적인 날씨 변화에 인해서 사람들의 모양도 달라지게 되는 Поради 것이죠. екстремените климатични условия външния вид на хората също се е променил. 예, 그좀 넘어가. 아니. 요거. 자, 직사광선으로부터 멀어진 북극, 남극 사람들일수록 피부가 희고 Колкото по-далече от силната слънчева светлина, толкова по-светла кожа. 예, 직사광선이 강한 아프리카 사람들은 피부가 멜라닌 색소가 Колкото 나와서 по-близо до 붉게 слънцето, колкото по-близо до силното слънце, толкова по-тъмно кожа заради меланина. 그래 사람이 태어날 때부터 흑인, 백인, 황인으로 태어난 것이 아니라 Хората не са се раздали бели, черни и жълти от самото начало. 환경에 그 영향을 받아서 사람의 피도 Човешката кожа се е променила поради влиянието на местната среда. 그리고 유전자 변형이 일어나서 피부뿐만 아니라 체격도 수명도 짧아. Генетичните промени са повлияни не само на кожата, но и на телосложението и продължителността на живота. 자 결론입니다. Заключение. 자 우리가 성경을 정직하게 인정하고 가까이 Трябва 두고 честно 살펴야 합니다. да признаем Библията, да я пазим близо до себе си и да я изследваме. 사실 모든 인류 역사의 미스터리가 다 풀리게 돼 있어요. Тогава всички мистерии на човешката история започват да се разкриват. 아멘. Амин. 말씀을 따라가면 영혼이 깨어나고 바른 길로 가게 되어 있어요. Когато следваме Божието Слово, душата ни се пробужда и ние вървим по правия път. 성경은 진리를 알지 진리가 너희를 자유케 하리라. Библията казва, ще познаете истината и истината ще ви направи свободни. 무지와 어리석음과 어둠에서 벗어나게. Така човек излиза от невежеството, глупостта и тъмнината. 지금 우리는 죄의 미전 시대예요. 마지막 시대에 지금 살고 Днес 있는 ние живеем в последното поколение преди второто пришествие. 나는 죄를 뭘 준비하는 삶을 살고 있는가? Живеем ли живот, който се подготвим за второто пришествие на Господа? 세상과 타협하는 삶이 아니라 말씀에 순종하는 삶을 선택하고 있어요. Избирате ли живот на послушание на Словото вместо живот на компромис със света? 지혜로운 성도들이 되시기를 주의 이름으로 Бъдете 축복합니다. мъдри. Амин. Амен. 아멘. Амен. 자, 우리 기도 내용 Съдържание на молитвата.